Току-що пристигам в творческия дом на Борово, където обикновено се осамотявам, за да работя по проектите, които възнамерявам да осъществя в близките месеци. Не започвам нова книга, само съм взела тези книги, които за 4 дни се надявам да изчета, защото работя върху следващ голям проект, свързан с столетниците. Така че си взех отпуска, за да работя. Разбирате, че става въпрос за столетници, разбира се, за какво друго, когато става въпрос за мен. Всичко, което се върти около моя живот с столетниците. Тук съм взела много интересна литература, как да стареем млади. Тази не съм я започвала още, тя е на доктор Питър Атия, казва се "Надживей науката и изкуството на дълголетието". Много пъти съм си мислила как ли ще се казва моята трета книга за столетниците, която определено ще е свързана и с много повече проучвания за този феномен на столетниците, но за това има още много време. Днес от Книгомания ми подариха друга книга, чакайте да ви я покажа. Ето е тази книга. Много я исках. Защо стареем и защо това не се налага? Ето тази книга я чакам много отдавна. С голяма стръв ще я прочета.